2 дни, 2 събития. Амунра Energy Добрич. Ако си инсталатор и искаш да надградиш знанията си в сферата на зелената енергия и фотоволтаичните решения, присъедини се към нашето безплатно обучение за инсталатори на 27 февруари в град Добрич. Местата са ограничени. Запази своето място от линка под видеото. А на следващия ден, 28 февруари, продължаваме с събитие, насочено към собствениците на домове и бизнеси. Ако обмисляте поставянето на фотоволтаична централа, ако искате да намалите сметките си за електроенергия или търсите ефективни решения за отопление и охлаждане, ви каним на нашия ден на отворените врати в Добрич. Ще получите индивидуална консултация, конкретно изчисление на възвръщаемостта и ще видите оборудването в реална среда. А всеки присъстващ получава безплатен соларен одит. 28 февруари, улица Калякра, 68. Местата са ограничени. Запазете своето място още днес.